детството кај зрелоста, но е своеобразна епоха од живота на младиот човек, която Бог дарява на всяка личност. Както за младежа од евангелския разказ, това е време на търсене, на отговор на основни въпроси, откриване не само на смисъл на човешкото съществуване, но и на конкретния образец, по който младият човек може да започне да гради живота си. Младостта е най-динамичният период от живота на човек. Тя е изпълнена с притеснения и грижи, очаквания и надежди. Младостта е времето, в което се полагат основи. Тя е благоприятно време, което никога няма да се повтори. Същевременно днес младите хора са по-различни от онези в миналото. Съвременното младо поколение израства в други условия. Много от днешните младежи не помнят идеологическата борба с комунистическата система и с тоталитарната държава. Днес те се възпитават под силното въздействие на тъй наречената масова култура и медиите, на взаимното проникване на културите и религиите, живеят в свободата, която им е дадена, но до голяма степен формират консуматорски подход към света. Въпреки това, трудно е да се твърди, че младежта отхвърля традиционните ценности, че се отдалечава от църква. Наблюденията на днешни педагози, духовни пастири, на хора, живеещи в Светата църква, както и на различни учени, също така някога утвърждават характерния за младостта идеализъм, който днес може би придобива формата на критика, защото младите приемат религията само ако тя може да реши техните екзистенциални проблеми и ако те намерят в нея смисълът на своя живот.